Здравейте, хора, аз съм Боян Баво и днес ще снимам в сервера Soulplex на Skywars, защото друга игра опитах се да заснима клип на... Сега ще ви кажа на какво. Опитах се да заснима клип на Build Battle, Build Battle се развалил. Развалили се го и нищо не стана. Изтрих клипа и сега снимам този. Защото оня клип беше пълен буклук. И така. Нека започнем сега. О, Ендър Перо. Днес ми върви. Профейс. Но уби мене. Аз убих него. Той уби мен, аз убих него и стана мазал. Кученца. Или това са... Да, кученцата. Значи вече знам как да направя кученце в Майнкрафт. Но готино им се получило. О, Ендър Перла. Един мой приятел Гършо 64, ако го гледа направо се спокълтят. Като миналия път. Уау. Това наистина е много близо. Видите, аз мога направо един. Два такива блока на мога да сложа. Да скача на високо, да скача. Да видя дали има такова високо да паднеш. Да си сматени. И добре, че не се го правя. Някак ме телесват. Някак ме бомбандира сват. Ах, ще ме уби през стената, бе! Той беше хакер. Аз съм на големите острови. Ето новата малкото островче е средата. Скайп на админа. Орехате. БГ. Той е админа и някакъв шант. Той... Сега. Вземам всичко. Ендър Перо. Да, има още един тест. Ама, за жалост, няма нищо в него. Ама има така. Имам 5 дъма. Защо не си направя една каска? Която ще ми ползва. Радва. Която също ще ми ползва. Дай си изсека дървото. Защото мисля да ходя едно надолу. Кош ми е доставил съдбата. Сигурно някой да така ме убие, ама пак съдба. Съдба е момче. Няма шанс да изгледа.
the fuck. Добре. Направо. Пукам ако падна. Пукам! Ага, си знаеш, че ще има ендър перла някъде. 2 даже. Опе, събирам се. Да, си знаеш, че ще има нещо. Аз си знаеш, че направим точно и само за мен. Хвърлих си ендър перо, така ще умра, бе! Ех, те си измамници. Нищо. Майки. Али съм ня. О, не взех нещо. И това са ще е някакъв трип тук, де че ме убият, че той разкидава човека. Някакъв там ще дойде, ще ме пребият тук като тарабун. И стана на Манджото Кръвта. Ами, средата е много близо. Тъй, че не стоя нагоре. 30 блока нагоре и 23 блока натам. Така. 30 блока лъкът съм го изпробвал, а 30 блока и знам, че лъкът 30 блока нагоре не може да мине, мисля. Ако може, ало да мога на лъка. Но това ще се опитам да кръда, защото аз вече съм по средата. Къде да е? Shift. Мегакрафтър! Мегакрафтър! Защо не си използвам бравичката? Но! Защо? Не, просто ме убиват. Но! Убихаме банда идиоти! Но това не беше и без това готин мап. Това е готин мап. Гошо, какво ще правим без тебе, бе, Гошо. Добре, хора, мисля тази игра да изиграме и стига толкова да съм снимал. Защото да си претоварвам системките на компа, мога да кача клипа. Защото сигурно ще отнеме 3 часа, сигурно. Технически ще даде 3 часа. Технически ще ми е някъде около 2 часа с моя компютър. О, не! Още ми тива! Добре. Това беше от мен, хора. Надявам се ви е харесал клипа.